Как да се грижим за щитовидната жлеза? Щитовидната жлеза е най-голямата жлеза с вътрешна секреция. Тя е регулатор на метаболизма. Щитовидната жлеза произвежда хормони, които отговарят за обмяната на веществата, растежа и развитието на организма. Нейната роля е толкова многопластова и значима, че дори най-малката промяна в нейната структура и функции може да предизвика отзвук в целият организъм и да причини големи поражения върху всички органи и системи. Най-вече сърцето, защото връзката между сърце и щитовидна жлеза е много дълбока. Щитовидната жлеза се влияе най-негативно от замърсяването на организмите, прекомерната употреба на медикаменти, прикараните болести, лошото хранене и някои здравословни проблеми. От първостепенна важност е редовният мониторинг и навременното диагностициране и мерки, особено при дамите. Но за да не се стига до там, изключително важно е да си прави профилактика на щитовидната жлеза. За целта трябва да се изчисти цялостно организма и да се снабди жлезата с всички необходими витамини, минерали и съединения, които да й помагат да се изчиства и да възстановява функциите си. Ето какво може да опитате, за да направите всичко това по един страхотен начин и да сте спокойни, че всичко е наред. Трябват ви лечебен сироп от люцерна, лечебен сироп от артишок и лечебен сироп от джинджифил, куркума, пепирин и лимон. Пиете ги сутрин и вечер на гладно, през 5 минутки един от друг. Опитайте и ни дръжте в течение. Успех!